Специален екип на Тръжър България изработи луксозни керамични амфори с тракийски сцени за съхраняване на вино. Царският пир е основна институция в царската идеология на Древна Тракия. Той представлява изключително зрелище както с ритуалната си структура, така и с цялостната обстановка. От дълбока древност отношението към виното е било към сакрална напитка. Първоначално, то се е пило единствено в ритуални ситуации, които изисквали и предполагали приобщаване към божеството. Тази маркираност на виното проистича от няколко фактора. Преди всичко, то притежава свойството да променя състоянието на човешката душа, което се възприема от археични хора като божествена намеса. Затова те смятат, че виното е самият Бог който влиза в човека и заема мястото на излязлата душа. Това е част от текст на професор Иван Маразов, който вие може да притежавате, написан на свитък, заедно с една запечатана с воса камфора, която съдържа отлежал маврут от винарна варна. С този сертификат и дъбова котия ще изненадате всеки близък за ваш човек, а поднасяйки го на клиент или бизнес партньор, вие ще изградите емоционална близост с тях. За да разберете как да изграждате и поддържате успешни контакти, се свържете с консултант на Трежер България да ви съдейства.